Аз съм Сандра Велчева, съм спортен директор на Вилоком национална баскетболна лига. Сандра, за първи път заставате зад каузата на Holiday Heroes. Защо повярвахте в това, което правим? Аз много се радвам, че нашите общи познати от българско баскетболно общество ни запознаха и се свързахме. Аз от доста време следа каузата. Смятам, че е изключително така истинска и реална. Страшно много съм впечатлена от вашата работа и от начина, по който съвсем дългосрочно и целенасочено действате. И понеже виждам смисъл в тази кауза и същевременно всички отбори, които са част от Национална баскетболна лига, смятат, че това е една добра инициатива, затова решихме да се включим и ние. Спорта с мисия наистина може да помага и да вълнува. Виждаме го днес тук в зала Триадица, която е домакин на турнира ни. Но разкажи ми как специалните ни гости, менторите на нашите отбори, приеха поканата да се включат в събитието. С голяма радост. За тях беше изключително интересно. Първо, разбира се, защото чрез своето участие могат да допринесат за каузата, а и най-вече защото за първи път застават зад линията в ролята на треньори, тъй като нашите ментори са професионални състезатели, но те до сега не са треньорствали, а сега тук вече са в тази роля, напътвайки отборите участници, така че за тях беше също доста интересно. Имахме много желаещи от отборите, които искаха да се включат, и виждам, че и днес в турнира доста се забавляват. Съвсем сериозно се взели с задачата да тренират отборите си и да ги напътстват. Така че съм щастлива, че се получи хубав баскетболен празник. Смяташ ли, че спорта, освен за забавление, наистина има своята роля и в обществото ни като средство за подпомагане на обществено значими каузи и идеали дори? Абсолютно. Категорично съм на това мнение и смятам, че ние трябва да намираме начини повече да се включваме в такива неща. Професионалните спортисти са фигури, които са известни в обществото. Със своето положително поведение могат да бъдат само един добър пример и за всички нас останали. Знаем, че много деца, много хора следят спорт, различни спортове, разбира се, не само баскетбол. И всъщност, виждайки своите идоли, виждайки хората, които те наблюдават, ходят на техни мачове, радват се на техните победи, виждайки тяхното поведение, това може да бъде един чудесен пример за всички останали. Така че смятам, че е много важно да сме социално отговорни. Действително това не е само един пиар и не е идеята да се покажеш по някакъв начин, че участваш в благотворителна кауза. Наистина смятам, че в това, което те правят и чрез своите лица, има смисъл и е полезно.